тук един от нашите сътрудници има подвижен микрофон. Ще ви моля да вдигате ръка ясно, който иска да даде за въпрос, и той ще дойде при вас, за да могат и останалите да чуят. Имаме половин час за въпроси, така че да не губим време. When there are no questions, I always think everybody understood everything or everybody understood nothing. Разбира се, като няма въпроси, обикновено смятам, че или всички са разбрали всичко, затова нямат въпроси, или никой не е разбрал нищо. Да, там. Заповядай. Как бихте коментирали твърдението, че важна част от учението на Буда, т.е. важна част от учението на Христос е взето от учението на Буда? I would comment that it is probably the opposite. Забележката ми би била, че е по-вероятно обратното. Все пак Буда е живял 500 години преди Христос. Yes, chronologically in time. Хронологически във времето е така. And if time is the only reality we have, И ако времето е единствената реалност, която съществува, then Christ must have learned from Buddha. то определено е необходимо Христос да трябва да се учи от Буда. But if there is also eternity, Ако обаче има такова нещо като вечност, then it is possible that some of the ideas of Buddha тогава е възможно някои от идеите на Буда are part of the truth да са част от истината, която Христос носи. По този въпрос. Извинявайте, да сте Божи заповеди ли имате предвид, защото съм чувала и друг път да се задава този въпрос. Само ще ви моля да не влизате в дискусия помежду си, защото нямаме време. След това можете да продължите. Това част от учението има предвид. Изяснете го после, ще ви помоля наистина. Новия завет имам предвид висшата мъдрост, величие враговете си. Yes, Buddha did not teach love your enemies. Буда не учи обичай враговете си. He taught be your enemy. Той учи бъди неприятеля си. And there is a difference. Има разлика между двете. Love is a relationship. Любовта е въпрос на взаимоотношение. Buddha did not teach love. Буда не получава любов. He taught compassion. Той получава състрадание. And the compassion is a sympathy for people's identity. А състраданието е съчувствие към самоличността на хората. Which causes them suffering. Това, което всъщност ги кара да страдат. And they're willing to support their moving towards. И състраданието е също готовност да им помогнеш да се придвижат по посока a total unity. На пълно единство. But love is to recognize the validity of the other person. Докато любовта е почти обратното. То е да осъзнаеш, че другият е отделна личност. And to encourage them in their identity that God gave them. И да го насърчиш в самоличността, която Бог му е дал. So those are quite different. Така че тези две учения са доста различни едно от друго. Имаш въпрос след това тук. Вие почти отговорихте на моя въпрос. Аз исках да ви попитам, понеже съм чувала за състраданието на Буда към хората. Дали в будизма съществува идеята за любовта? Или само състрадание? Има в него. It's compassion. Състрадание. It's often translated by Buddhist missionaries as love. Често буддийските мисионери го превеждат като любов. Because love is a dynamic equivalent that can be understood by Western people. Защото любовта е този динамичен еквивалент, който може до някъде да помогне на западните хора да разберат какво се има предвид под състрадание. До някъде. And the hope is that Western people, beginning with the concept of love,
И надеждата на мисионерите е, че когато западният човек започне разбирането си от концепцията за любовта, which is a relationship, която включва в себе си взаимоотношения, will be able to move into a realization of compassion, which is unity. последствие ще може да се придвижи по посока на реализиране на състраданието, което е единство. Младия господин Танов. Имам един въпрос. Вие казахте много интересни неща за нещата, за самите вярвания, но не казахте в какво лично вярвате. Имате ли доминираща вяра? You said interesting things about the various beliefs, but you didn't say what you believe. Do you have a faith of your own? Yeah, in the beginning I said I was a Christian. В самото начало казах, поне ми се струва така, че съм християнин. So I live very badly in the third Така че аз живея доста непоследователно и лошо в рамките на този трети кръг. I don't believe there are good Christians. Истината е, че не вярвам, че има добри християни. I think that any real Christian knows that they are a bad Christian. И смятам, че всеки истински християнин добре съзнава, че е всъщност лош християнин. Според моите наблюдения и в работата ми с студентите, наблюдавам една тенденция и силен интерес към източните философии и религии и спад към християнството. Как бихте коментирали това явление? Oh, I'm not surprised if you see this. Не се изненадвам, ако наблюдавате това. Because we live in a history where Christianity has been misrepresented and misreplied in many ways. Защото живеем в епоха от историята и на края на един период от историята, през който християнството е било представено по много лош и изкривен начин. So many Bulgarians have suffered from Christianity or become frustrated from Christianity. Сигурно много българи са било страдали поради християнството, било объркани от това, което им е представено като християнство. But very few Bulgarians have suffered or been frustrated with Buddhism or Hinduism. Но много малко българи съм сигурен, че са страдали под влияние на будизма или са били объркани от будистските вярвания. Така че в будизма и в източните вярвания като цяло има една преснота, нещо свежо. And there isn't the weight of traditional obligation. И няма също тази тежест на традиционното задължение да вярваш в това. It is a way of rebelling. В един смисъл е форма на бунт. It is a way of revolution. Форма на революция. I rebel against my parents and my culture. Бунтувам се срещу родителите си и срещу културата си. And I come into a new reality. И ставам част от една нова действителност. It's almost a function of puberty. До известна степен може да се каже, че е просто следствие или функция на пубертета. I need to establish my identity as distinct Трябва да from my установя parents. собствената си самоличност в различие от тази на родителите. And most students are in this process. И разбира се, повечето студенти са част именно от този процес. Of discovering their independent На това да identity. установяват своята независима самоличност. And the church doesn't always help very much in А the process. църквата често не помага много в хода на този процес. Because people's attitude toward Christianity is more of the same. Защото нагласата на повечето хора към християнството като че ли е, пак същите тези неща, повече ще ми приказваш от това добре познато старо. And Buddhism or Hinduism is something fresh. Докато будизма и хиндуизма идват като нещо свежо, ново. And so it's interesting. Let's try it. И за това е интересно. Дайте да пробваме. So you see a tremendous interest in these things. И за това има толкова огромен интерес към всичко. And the problem is Christianity really is boring. И проблемът е също, че много голяма част от християнството е съвсем реално скучно. Now, if you read the Bible, ако четеш Библията, it's not boring. Тя сама по себе си не е скучна. It's full of all kinds of dynamism and excitement. Пълна е с най-различна динамика и вълнение вътре. And new life and struggle and excitement. Много живот, борби, промени. But if you look at the Christians around you in Bulgaria, като погледнеш християните около себе си, сигурно във вашия контекст в България, you see, rote mumbling and виждаш хора, отекчени до смърт, мърморят си под носа. It doesn't actually reflect the liveliness of the New Testament. Което разбира се означава, че църквата не отразява
този живот и енергия и динамика на Новия Завет. And so it seems to me that if you are a Christian working with students, нямам представа, но ако сте християнин, който работи с студенти, the thing to do is to be lively. Това, което трябва да направите, е просто да бъдете живи. And to let people see love in action. И да допуснете хората да видят какво е любов в действие. Many of you are Christians. Разбирам, че повечето от вас сте може би християни. If you would go out into the city, ако ви излезнете сега в града and ask 10 people one question, и зададете на 10 човека един и същ въпрос, if you would become a Christian today, и въпросът е, ако днес, примерно, стои пред вас избора да станете християнин или не, do you think your life would become bigger, richer, fuller and more engaged with reality? И изберете да станете християнин. Мислите ли, че живота ви ще стане по-голям, по-динамичен, ще бъдете по-близо заангажирани с действителността? Or do you think your life would become smaller, more narrow, more alienated from reality as a whole? Или смятате, че животът ви ще стане по-свит, по-мъничък и по-отчужден от действителността? What would they answer? Какъв ще бъде отговора на хората? See, probably the second one. Най-вероятно втория, нали? But if the Bible is true, ако обаче Библията говори истината, that's not true. Това не е вярно. Christianity makes us more alive. Християнството наистина следва да ни прави по-живи. But the way Christianity has been lived, начинът, по който християнството се живее от масите, не оставя такова впечатление. So we have a lot of work to do. Така че има много работа да се върши. Два въпроса, но ще задам първо един, защото много живо Two questions, but I'll ask the first one. Скоро четах книги за Тибет и европейски от западни, 6 лица, които дълго са живели там, и не толкова дълго. Говорете на микрофона по-силно. Така че бих желал, господин... Господин каза, че чел наскоро книги за Тибет, за източни вярвания, такива неща. Където западни хора пребивават по-късно или по-дълго време. И бих искал да конкретизира къде точно е живял. Разлика би направи на база на собствения си опит от традиционен будизъм към новия зен будизъм. Така ли е правилно да следва, че зен будизъм е по-нов? Would it be right to say that Zen Buddhism is newer Buddhism? He seems to say that Western Buddhism is kind of like what Zen Buddhism is a Western. Buddhism began as a formal sect in China. Будизма започва като официална, така формална секта в Китай. In the 6th century, 6 век, when the Bodhidharma came from India, когато Бодхидharma идва от Индия на изток, and it was called Chan, и е наричан Чен, which means meditation, което означава медитация. and it's a translation of the Sanskrit word dhyana, и това е превод на санскритската дума дhyana, which means meditation. която също означава медитация. And then in the 12th century it came to Japan. След което 12 век будизма стига до Япония. And then it flourished in Japan. И там разцъфтява. And also in Korea. Както и в Корея. And so Zen is associated with Japan. Така че Дзен конкретно е свързан с Япония. The Japanese tea ceremony and чайните церемонии и такива неща. Did you live in Tibet or Japan or anywhere? No, I lived in the center of the world. Не, аз живеех в центъра на Вселената. In California. Калифорния. Where everything meets. Където всичко се събира. There is a lot of Zen in California. Дзен има страшно много последователи на Дзен. 40 years ago, when I was there, преди 40 години, когато живеех там, I think there were 3,000 Zen monks. Мисля, че имаше 3000 дзен монаси. In various monasteries around the различни state. манастири из щата, само в щата Калифорния. And good Zen. И то добър дзен. My teacher was Joshu Sasaki. Моят учител беше Джошо Сасаки. And he was the first Rinzai teacher to come from Japan as a И той беше missionary. първият Ринзай учител, дошъл от Япония като мисионер на Запад. He still lives
И все още е жив. He still teaches. Все още преподава. And he is 100 years old. А е на 100 години. Zen. Е, това е. Отляво имаше два въпроса. Момичето с червената жилетка и после господина с предателство. Интересно ми е как се отнасяте към така популярните напоследък мисълформа идеи, чиято сентенция е мислите стават неща. Мислите стават неща. What is your attitude toward the very modern contemporary ideas that thoughts become reality? Yes and no. Да и не. Our jealousies become physical pathologies. Завистите ни наистина се превръщат в физически патологии. Our thoughts affect our relationships. Мислите, емоциите, взаимоотношенията, мислите влияят на взаимоотношенията ни. Our thoughts certainly produce our mental health or illness. Мислите ни определено са част от това, което поражда нашите душевни заболявания или душевно здраве. In that sense, there certainly is a connection between thought and physical reality. В този смисъл определено има връзка между мисълта и чисто физическата реалност. Probably the modern teaching that you think of is saying that your thought, if it's clear and strong and focused enough, can produce what you want. Предполагам, че тези съвременни феномени, идеи, за които говорите, са идеите, които твърдят, че ако мисълта ти е достатъчно ясна и концентрирана, ще можеш чрез нея да произведеш това, което искаш в реалността. And to some extent, I think this is true. И до някаква степен мисля, че е вярно. But it is not salvation. Но няма спасение в това. It is an increasing of self-centeredness. Защото е още по-голямо увеличаване на себецентричността. So it is, in some sense, a real power. Та в някакъв смисъл е съвсем реална сила. But it isn't a power for life. Но не е животодаряваща сила. It's a power for death. А напротив, сила, която води до смърт. To produce what I want. Защото води до това да се произвежда това, което аз искам за себе си. To support my life, my satisfaction, my pleasure. Своя си живот, своето удовлетворение, своето удоволствие. This power will implode and crush me. И тази сила в крайна сметка ме смачка, смазва. So yes, I think it is a real power. Така че да, смятам, че е действителна сила, but I don't recommend it. Но не я препоръчвам на никого. Значи, преди няколко години, вие, доколкото си спомням, също бяхте в България. Значи, срещнахме се във вас в офиса на Младежи с мисия, който беше в Гайдо. Просто казвам така, за да ви припомня. Там вие казахте нещо, което лично аз много се замислих върху него, въпреки че след това разговора не продължи в разяснение на тази сентенция. Back then you said something that really made me think, even though after that conversation didn't really explain that and follow the same direction. Да би ми се искало сега от ваша страна да хвърлите малко повече светлина, а тук присъстващите, поне тези, които са християни, просто да се позамислят върху това. So would you like to maybe elaborate on that and maybe the Christians that are present? Мисълта е следната. Ако бих желал да избера най-добрата и най-приятната религия за себе си, if I had the chance to choose the most pleasant, best religion for myself, бих избрал дзен будизма. I choose Zen Buddhism. Но Исус Христос е истината. But Christ is the truth. Yes, I think the question is, if Christianity is not true, what would I do? Това до някъде е отговор на въпроса, това, което казах тогава. Беше отговор на въпроса, ако християнството не беше вярно, ако не беше истина, какво бих направил? If people discovered the bones of Christ, ако, примерно, днес някой открие костите на Христос, and it could be proven to me these are the bones of Jesus, и някой може да ми докаже, че това наистина са костите на Христос,
then in that moment I would not be a Christian. То от този момент нататък аз вече няма да бъда християнин. Because for me, the truth of Christianity mustn't only be in my mind. Защото за мен християнството не е просто истина в ума ми. It must be in physical history. А трябва да бъде и основано на физическа история, на факти. Then if I could no longer honestly believe in Christianity. Така че ако дойде момент, в който аз вече не мога искрено и честно да вярвам в християнството, then I think Zen Buddhism is the closest counterfeit. То мисля, че най-близкото като фалшификат, като не е истина, но качествено до християнството е дзен будизъм. I would probably go back to that. Така че най-вероятно, ако това се случи, ще се върна към дзен будизъм. I used to be a religious person. В миналото си бях религиозен човек. Now I am a Christian. Сега съм християнин. Моят въпрос е следният. Известно е, че нашия Господ Исус Христос изцелява напълно не само нашата и преобразява нашата духовна същност, но и физическото ни естество. Бихте ли могъл да отговорите на подобен въпрос и дали сте съгласен с подобно впечатление, че много буддийски монаси и аскети както и хиндуистки, се радват на по-добро физическо здраве и в по-напреднала възраст също така са по-здрави, отколкото известни вярващи християни, проповедници. Yes, I would agree to that. Определено съм съгласен с това. Actually, фактологически е така. It's very famous that Bulgarians live to be very old because they eat yogurt all the time. Макар че по света се носи тая идея, че българите живеели и доживявали до голяма старост, понеже ядат кисело мляко. And I'm glad for that. И ако е вярно, много се радвам за това. But I don't think it's equal to salvation. Но това не е равносилно на спасение. The exercises, the therapies that one uses. Упражненията, терапиите, които човек използва in order to approach unity, и практикува, за да може да се приближи към това единство, are really therapeutic. Са наистина терапевтични. Те имат ефект. They lower blood pressure. Намаляват кръвното налягане. They lower cholesterol. Намаляват нивата на холестерол. They increase the exchange of oxygen. Увеличават обмяната на кислород. They increase alpha waves in the brain. Увеличават алфа вълните в мозъка. There are many therapeutic values. Така че има много терапевтични ценности в тези упражнения. That I think are not necessarily evil. Които не считам, че са непременно зло. The problem is the direction that they're leading. Проблемът е посоката, в която отвеждат. Which is toward self. Която е навътре към мен самия. This for me is the problem. Това за мен е проблем. Not the fact that they are therapeutic. А не факта, че имат ефект. And all of the people who do very well using these processes. И всички тези, които са в много добро здраве, упражнявайки тези практики, they all die. Всичките умират. Just like the rest of us. Както всеки друг от нас. And what I'm looking for is an eternal, permanent reality. Това, към което аз се стремя, е едно вечно съществуване. Which we find in Christ. Което имаме само в Христос. An eternal reality of love and relationships and community. Една вечна реалност на любов, на взаимоотношения, на общност. Rather than an eternal pregnant nothing. Вместо някакво вечно бременно нищо. An eternal undifferentiated quality. Но вечно недиференцирано, неопределено качество. Which is really an absolute idea. Което наистина е абсолютна идея. But it's so different from my experience. Но е много различно от това, което аз усещам около себе си. That I am glad to believe in this idea. И затова съм щастлив, че мога да вярвам в тази идея, which is equally absolute. Която е също толкова абсолютна, колкото и първата. And very close to me and my experience. Но много близка до мен и това, което усещам от действителността. Боя се, че имаме време само за още 3 въпроса. Тук видях по реда на тези, които съм видял.
Най-напред, дамата, после господина и там имаше отзад един въпрос. После, ако остане време. Моля ви за кратко, защото трябва да напуснем в 9 часа. Най-късно сме. Задайте го на английски, аз ще го преведа. What exactly made you transfer from Zen Buddhism to Christianity? Because I've had in my life some experience with Zen Buddhism also. It's very interesting for me to know what made you go from Buddhism to Christianity. How did it happen? How much time? Госпожата задава въпроса, любопитно ме и какво точно ви накара да направите този преход от дзен будизъм към християнство? Защото в живота си също съм имал известен опит в дзен будизма и просто ме интересува. Какво е това, колко време е отнело този преход? I went with a friend to a Christian study community in Switzerland. Отидох заедно с един приятел в една християнска общност, където бистреха въпросите на християнството, в Швейцария. As a missionary. И отидох там като мисионер. Because I thought that the ideas of Christianity were so dangerously wrong that someone should help these people. Защото смятах, че идеите на християнството са толкова опасни и зли, че някой трябва да им помогне на тези хора. So I studied Christianity. Така че започнах да изследвам християнството, in order to be able to help them. За да мога да помогна на заблудените християни. And then after 3 months, partly against my will, I became a Christian. И след това 3 месеца по-късно, до известна степен срещу волята си, станах християнин. I didn't want to be a Christian. Повярвайте ми, не исках да ставам такъв. Because I didn't want to be like the Christians that I knew. Защото не исках да бъда като християните, които познавах. So I was kind of forced. Така че в известна степен бях принуден, насилен да ставам християнин. Задавах много въпроси. Like, is the non-personal necessarily subpersonal? Като, например, дали неличностното е задължително подличностно? По-малко личностно. Couldn't there be a superpersonal, non-personal from which the personal person? Не би ли могло да има едно надличностно, личностно, надличностно, неличностно, от което личностното да произлиза? Yes, you see. Такива въпроси задавах. Трудни въпроси. But necessary for me. Но за мен бяха абсолютно необходими. Or the question, why is God? Или пък въпроса, например, защо е Бог? But all the time I was asking these questions. Но през цялото време, докато си задавах тези въпроси, the opening of an aria from a Gilbert and Sullivan opera was playing in my mind. В съзнанието ми звучеше увода към една ария от Гилбърт и Съливан. I'm a musician. Аз съм музикант. And I had sung in this opera. И бях пял тази ария. And the beginning of the aria is, why you who ask this question? И началото на арията звучи така, и всъщност текстът гласи, защо, кой си ти, който задаваш въпроси, или защо задаваш въпроси? So I started taking this question seriously. Така че аз започнах този въпрос, който ми звучеше в съзнанието като част от арията, да си го задавам съвсем сериозно. And I wanted to know who is asking. И започнах да си задавам въпроса, аджи в крайна сметка, кой пита? Here are all these questions. Who is asking? Ето ги всички тези въпроси, които са около мен. Кой ги задава? And I realized in Buddhism, и си дадох сметка, че в будизма asking is. Питането е. In Christianity, I am asking. Само по себе си, самосъществуващо, докато в християнството аз, субекта, съм този, който питам. And that was very close to me. И това беше нещо, което много ме засегна. Because my earliest memory is asking questions. Защото от най-ранна възраст си спомням как задавах въпроси. Through all my life I'm asking questions. И цял живот си спомням да съм задавал винаги въпроси. And Christianity says this is eternal. И християнството ми казва, това е вечно. You will always be a child. Винаги ще си останеш дете. You will always ask questions. Винаги ще задаваш въпроси. And you will always be satisfied. И винаги ще имаш удовлетворение. And your life will be full of growth and joy. И животът ти ще бъде пълен с растеж, с вълнение, с приключения. And I was convinced that that is reality. И ме убеди, че това е реалността. Въпросът там. Ето, бих искал да насоча вниманието в малко по-различна посока.
Стои въпрос за следното. Последните 2000 години християнството е преживяло по ред причини изменения. In the past 2000 years, Christianity has gone through certain transformations. Би трябвало, поне според мен, а и не само според мен, да се върнем към някаква по-здрава основа, да го наречем оригинал. I think we would have to go back to a more solid foundation. We may call it the original. Смятате ли, че е възможно, доколкото знам, това се нарича екуменизъм, дали е възможно обединението на църквата? Do you think it's possible to have the church united? И дали, тук това е един подвъпрос, дали свитъците от Кумран, които биха могли да дадат някаква по-голяма яснота върху тези въпроси, дали тяхното публикуване и тяхното по-широко обнародване би спомогнало за това според вас? Yes. I don't have long enough to give a good answer. Току-що Тодор каза, че имаме 3 минути, което означава, че нямам достатъчно време да дам достатъчно изчерпателен отговор. It's clear from the Gospels that it is the desire of Jesus that his church be one. Четирите Евангелия в Новия Завет много ясно показват, че желанието на Христос е църквата му да бъде една. But I am not sure that will happen. Но не съм убеден, че това ще се случи. Имаме, може би, време за още един въпрос. Последен въпрос, за който общо има 2 минути. Защото трябва да напуснем. Имаше там някой с предимство. Жената, да. Аз искам да попитам, вие току-що ни разказахте, че основната идея на християнството е любовта, да насочим нашите мисли към другите хора, към това, което те искат. Doesn't that lead us to a close-ended street? If we all fulfill that idea perfectly, trying to satisfy the needs of others ignoring our own desires, won't that lead to no end street? Because if the other person doesn't have any other desire but to fulfill my own desires, what am I going to fulfill in them? Maybe Christ knew very well that people are selfish and they will never have a true desire to fulfill the needs of others. Before I answer the question, remember in your last 2 minutes to fill out your преди да отговоря на въпроса, не забравяйте да си попълните анкетите в оставащото време. Може да зададете някои въпроси и там. В тази другоцентричност на любовта има динамика, която е таинствена. И затова все пак се казва, че християните ходят с вяра, а не с виждане. When we have small experiences of love, защото когато сме изпитали в малка степен любовта, имали сме малки преживявания с любовта, it's very beautiful and exciting. Знам, че е много красиво, е много вълнуващо. It makes life richer and fuller. И обогатява живота и го прави по-пълноценен. It doesn't shrink or negate my life. А не го свива, по никакъв начин не отнема нещо от него. I become who I am when I am serving. Аз ставам този, който съм, когато служа на другия, когато имам взаимоотношения и давам. And Christ, who died for us, и Христос, който умря за нас, told us that an eternal reality of this ни каза, че една вечна реалност, наситена с това, is paradise. Е рая. Is what God made us for. Е това, за което сме били създадени. Is how God made Adam and Eve to relate in the garden. Е идеята, с която Бог е създал Адам и Ева да живеят в градината. So the creativity and the work, така че цялата изобретателност, работата, която е трябвало да вършат там, постоянното учене, will continue.
ще продължат. But we cannot imagine what it will be like. Но ние не можем да си представим как ще изглежда това. In a similar way, that when we are young and we think about getting married, по същия начин, по който когато едно дете е още дете и си помисли за това как ли е да се ожениш, we imagine what it will be like. Представя си горе-долу как ще бъде, But the reality is always different. Но реалността винаги излиза по-различно. And we don't know really what it will be like. И всъщност никой не знае преди да го преживее какво ще бъде. And we get married by faith. И всеки се жени на вяра. Trusting in the goodness of it. Вярвайки, че от това ще излезе нещо добро. Now that faith is not always fulfilled. Тая вяра не винаги се осъществява, се изпълва. In Christ it is fulfilled. Но в Христос има гаранция, че ще бъде удовлетворен. So, we have to stop. Thank you very much. Трябва да свършим. Много ви благодаря за това. И ние благодарим сърдечно на Елис Потър и на всички вас, че ни уважихте тази вечер. Получавате още 2 минути да си допопълните анкетите, а през това време ще ви представим една книга, която на излизане може да се, който се интересува да си вземе.